Добро утро, добре дошли. Аз съм се настанила, тук не знам. Много добре сте се настанили. Да започнем ли, колеги, с... по-лесно ли е да покажем първо хартията? По-лесно е. По-лесно ли е, добре. Виждаме образци на бюлетини. Упреква, че показвам първо хартиените бюлетини, но в крайна нищо, сметка се едното трябва да е първо. Хартиените първо. Да ги покажем и да обясним, че те насякъде са различни, с различна дължина според точно броя така, на да. Мераклиите за изборите. Да. Това са най-дългите за Столична община. Това ли ще е най-дългата? Това ще е най-дългата. Това е за кмет на кметство, примерна. За Поморие е дошла. Mm-hmm. А това е най-дългото наименование. Нека, можем ли да го покажем това? Това е рекордьора. Трябва да го покажем. Аз за това съм може би след малко с камерата. Да. Ако искате, да има ли значение на къде е обърнато? За да се чете. Аз това много се впечатлих как се събира. Ето е тук, е това нещо. Ако успеем то се да събира, но нищо не се чете. Така ли ще бъде и на изборите? Така, да. Защо? Колеги, хайде да го покажем това. Най-малкият шрифт срещу номер 72 ли е това? Това е рекордьора в страната с 318 знак. Знака. Е, добре де, ако бяха 1018 знака, щеше ли с още по-малък шрифт да се изпишете? Ами след като държат да бъдат изписани наименованията на всички съставни партии и коалиции в тази местна коалиция... 72, 318 знака. Добре, защо да обясним на някои места ще има 4 бюлетини? Да. Защото? Mm-hmm. Защото в Столична община да. Има кметства, в които са на територията на административните райони и всъщност в тях ще се гласува с 4 бюлетини. Кмет на кметство, кмет на район, общински светници и кмет на община. Последния да затвори вратата, както но се казва. Това са малко секции, те са само на територията на Столична община и още по-малко са тези от тях, в които ще се гласува смесено с машина и с хартиени бюлетини. Ще бъде ли проблем, ако объркам урна и пусна в урната за кмет на кметство листа за общински съветник. В урната кутията, за общински съветник... Кутиите са само две. Така. Всъщност в секциите са само с гласуване с хартини бюлетини. Кутията е една. Там ще се пускат всички бюлетини заедно. Заедно. В секциите с смесено гласуване кутиите са две. В едната ще се пускат хартините бюлетини, в друга ще се пускат бюлетините от машинно гласуване. И не е проблем, ако се обърка избирател и пусне в кутията за машинни бюлетини хартина бюлетина и обратно. Аха, аз по-скоро питах дали ще има отделни кутии да за кмет, за район, за няма община. Няма да има, няма. Защото в тези секции с смесено да. Гласуване трябва да има 4, 6 или 8 кутии. Покажете пак, всъщност за общинския съветник отбелязваме името на коалицията. За общинския съветник отбелязваме, това е бюлетината. И отбелязваме номера... Не, оставете, имаме с така шпионка отгоре. Значи, отбелязваме номера на партията, коалицията да. Или, независим, или инициативния комитет, който е издигнал независим кандидат. И когато отбележим и партия или коалиция, ако желаем да гласуваме с преференция, преференцията е в кръгчето, като предварително пред изборното помещение, ако гласуваме с хартина бюлетина и в параваните, mm-hmm. ще бъдат поставени кандидатските листи и можем да видим нашия кандидат с кой номер. Къде? Отвън или вътре? И ето отвън, 142 и в... да знам кой е. И отвън пред изборното помещение, там е по-добре да се запознае да. Избирателя, за да не се бави зад паравана, но и в паравана ще бъдат поставени. Машината, между другото, в нашата анкета повече хора ще гласуват с машина. Явно вече не е толкова страшно. Всички хранителни магазини ни обучиха добре. С плодовете и с зеленчуците, машините, има ли нещо ново и различно този път? Принтер ли ще бъде машината или тя вътре ще си има памет, която автоматично ще смята резултата, за да няма некадърно машината, или фалшиво броене? Машината има памет, mm-hmm. но резултата от машинното гласуване ще бъде отчетен от секционната избирателна комисия чрез преброяване на отпечатаните от машината. Ще бъде принтер. Бюлетини. Имаме си машина принтер, която има памет, от никого не използваема памет. Тя ще си помни сега, за себе. Сега ние вземаме решение и информационно обслужване излича от флаш паметите информацията и се публикува на нашата страница за сравнение с отчетените резултати. Но резултата от гласуването се отчита от секционната комисия и е този, който пише в протокола. Ако сме излъгани, само ще го видим за сведение. Няма
няма чак такива... Няма да се променя резултата. Тези... Не, няма да се променя резултата. В изборите, които минаха през годините, тези две години и половина, няма кой знае какви съществени разлики. Да покажем отново и да припомним, въпреки че не подценяваме изобщо прогреса на нашата нация техническа в познанията, които да, натрупахме. Още повече гласувахме доста пъти на машина последните. Сега, този път нося ви машина, в която, с която е зареден софтуер, да се гласува в три вида избори. Което е най-масовия случай заедно с два вида избори. Общински съветници и кмет на община най-много ще се гласува в градовете и в населените места в общините, където ще се избира и кмет на кметство, ще се гласува с три бюлетини. Избори за общински съветници, кмет на община и кмет на кметство. Избирателя може да маркира в кои избори желая да гласува. И тогава продължава и ще му се появи на три пъти опция да... Да, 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 да. Значи продължава. Да. На втория екран му се показва какъв избор е направил, в кои избори желая да гласува. Защото ако не желая да гласува в някои от изборите, ето показват се два от изборите. Ако гласува е така до край, потвърди, че гласува само за общински съвет, после ще може ли да се върне? И след това не може да се върне. Значи, то също той като с хартините бюлетини. Значи много внимавайте, като дайте застанете, пак да върнем. Като застанете пред, ще върнем, като застанете пред секционната комисия, само че трябва да изберем и да покажем как се гласува. Като застанете пред секционната комисия и кажете, че ще гласувате с хартини бюлетини, казвате за кои избори гласувате, тя ви дава хартини бюлетини и отивате в зад параван. Не може напред-назад да искате. Да, точно така. Така че избирателят трябва да знае какъв избор е направил. Ето, преглед. Избрали сме какъв кандидат, за кой кандидат гласуваме. Отиваме на последната страница. Сега, ние сме избрали за трите. Избор, избор за общински съветници, за кмет на община, за кмет на кметство. Тук също мога да се върна и да променя избора. После тук не може. Също. После... Да. След това е гласуването. Гласуване. Благодаря. След това е гласуването и искам да покажем как ще се отпечатват бюлетините. Една след друга, накрая. Трябва да чакаме. Трябва да се чака задължително звуковия сигнал да чака избирателя да не дърпа бюлетините. За кмет, за, за община и за общински съветници. Този звуков сигнал, когато се чуе, тогава свободно се вземат бюлетините. На някои места в София 4 такива подчат. 4 такива ще се отпечатат. Както виждате, те леко са свързани, много лекичко се откъсват. Избирателя проверява дали така както е гласувал отпечатано в бюлетината. Ето какво пише, той има код тук. Не, името отгоре го има. Пише името на партията, на коалицията и името на кандидат. Да. Всичко си пише, проверява се, сгъват се машините бюлетини и се подават на секционната избирателна комисия пак за един печат. А следваща карта обаче? Следваща карта, защото с тази, с която сме гласували, не може. Моля, изчакайте. Сега, ето го най-важния момент. Ако, ако тук пропусна една от единия вид гласуване, връщането е... Ако тук пропуснем единия вид гласуване, отиваме на втория екран и виждаме какво сме избрали. Да. Върнете пак. Връщаме. Имаме избери всичко. Избираме всичко. Можем да изберем и всичко, да. Потвърждаваме. А можем и с само за бутоните кмет да изберем всичко. Можем и заедно с единия бутон отгоре да изберем всичко. Да, дайте всичко пак показваме. Избрали сме всичко. Потвърждаваме. Първо ни се появяват... то пак пита. Това пак ли избрахте? Пита. Всеки път пита. За общински съветници, за община. Всеки път пита. Вижда ли се добре? Да. И кмет на кметство. Потвърждаваме, че за всичко ще гласуваме. И първо кое идва? Избор първо за бюлетината за общински съветници, така както са подредени. Да. Първо бюлетината за общински съветници, следващата страница ги разлистваме. Да. Значи внимавайте да не се окаже, че вашата коалиция е на втора страница. Трябва на да се търсите. На втора или на трета страница на е възможно. По-дългите листи, въпреки че мисля, че ще бъдат на две страници. Към следващия избор отиваме за кмет на община. Пак внимавайте вашия кмет, може да е на другата. Разлистваме къде е, с предишна страница, връщаме се, виждаме къде е, търсим нашия кмет, кой е. И трето. Избираме. И вече към следващия избор, кмет на кметство, отново разлистваме. Кметовете на кметство, бюлетините може би ще бъдат на една страница, зависимост от броя на кандидатите. На там много малко толкова места имат много кандидати. Избрахме. Избираме. Мартина. Преглед. Сега тук отново виждаме какъв избор сме направили за трите вида избора, за които сме избрали да гласуваме. Пак може тук да коригираме. Можем да се върнем и се връщаме отново на общински съветници. Ако не желаем да коригираме към общински съветници бюлетината, отиваме към кмет на община. Не желаем и него да коригираме. Да. Отиваме към кмет на кметство. Тук искам да коригирам, избирам този кандидат. Отново отивам на преглед. Тук отново мога да се върна в началото. Трябва да се чете.
Просто трябва да се чете, иначе да се гласува. Гласуване, много да гласуваме пак, гласуваме, защото имаме предимството от вас да го правим по-рано от обичайното. Първи път. Не пипаме. Втори път. Ако дръпне, какво ще стане? Проблем. Ще продължават на хартия другите. Може би. Така че, да, така че изчакваме. Чакаме. Звуковия сигнал и спокойно вземаме бюлетините. Без аварийна работа ви пожелавам. Благодаря. Трябва да пожелаем на секционните избирателни комисии и на общинските избирателни комисии, които секционните избирателни комисии, които ще бъдат на място, ще провеждат изборите и най-важното е да не бързат при броенето и отчитането на резултата. Да, толкова много избори имахме, че взехме материала за 20 години напред. Да. Много ви благодаря. Росица Матева ни беше на гости. Сега са новините, след тях много интересен сблъсък имаме за София, за една от листите за общински съветници, представители на основните конкуренти в битката за вашия глас. Много атрактивни и нахъсани гости имаме по важните проблеми, така че останете с нас.